В проверката са участвали и заместник министърът на регионалното развитие и благоустройството Николай Шушков и председателя на управителния съвет на агенция Пътна инфраструктура Венцислав Ангелов. Напреднали сме изключително много и продължаваме да работим интензивно, каза след инспекцията министър Шишков и съобщи, че участъкът е с отделно разрешение за строеж и ще бъде въведен в експлуатация отделно. Той съобщи, че за свършената работа до момента са разплатени 75 милиона лева на фирмите за пътно строителство. При инспекцията министърът е подчертал, че проблемите с изграждането на пътя са изключително големи, но всеки километр магистрала или скоростен път в този регион на България са много важни за хората. За останалата част от скоростния път между Мездра и Ботевград се правят изменения в подробните устройствени планове, за да се променят предвидените пет кръгови кръстовища, които е трябвало да бъдат на едно ниво. В момента се работи интензивно на места по очуждаване на имоти, на други места по реалното изграждане на пътното трасе, а на трети по планирането. В заключение министър Иван Шишков е заявил, че трудно може да се прогнозира крайния срок за завършване на целия път.